Паметникът на Васил Левски в Ловеч е открит на 27 май 1964 година и е най-големият и внушителен паметник на Васил Левски. Един от символите на града и част от герба му в продължение на 40 години. Намира се в архитектурно-историческия резерват Вароша. През пролетта на 1959 година началникът на отдел «Просвета и култура» на Градския народен съвет, Ловеч, Геновева Сиркова внася в Окръжния народен съвет предложение за построяване на паметник на Васил Левски в Ловеч. Мотивът е, че град Ловеч е столица на Великия апостол за революционната му дейност и най-много от времето си той е прекарвал в Ловеч. Кварталите Вароша и Дръстене са свързани с дейността на Васил Левски, но подходящ паметник за увековечаване на неговата дейност няма. В предложението е определена площадката за построяването на паметника, общата височина на паметника е 14 метра. Васил Левски, 1837-1873, ако спечеля, печеля за цял народ, ако изгубя, губя само мене си. Да живее България!